Здравейте, приятели! Аз съм Ивислав Кирилов Чувалинов и днеска ще ви покажа какво получих за Коледа. Може вече да е февруари месец, но ще ви покажа какво получих за Коледа. Получих 3D пъзели. Ето го първия. Това е дворецът Тадж Махал, намира се в Индия. Вторият ми пъзел за Коледа беше ето този Бруклински мост. В Америка се намира. Може да се види в Ню Йорк и в град Бруклин. И третия пъзел, който получих за Коледа, беше статуята на свободата. Той се намира на един остров, близко до Ню Йорк. Това беше за мене. Това беше за днеска. Какво получих за Коледа. Чао!